Ето го и втория епизод. Тук сме направили една колипка. Да, в подземие ли ще живеем? Ми да. Добре. Чакай, ще ходя да потърся въглен малко. Това е почваме. Да е тук май имаш, я чакай. Ма ще ни трябва нашето, я чакай. Само ще се върна си направи Иво. Има ли въглен там? Да. Тук намерих някакви пещера. Също го стопа. Ляна, намерих пещера. Аз след малко ще дойда, че тук има въглен, събирам. Фак ли бе? Намерих хайран. И аз тук при мен имам. Ама тук е много тъмно обаче. Да. Ми факва. Ето. Добре. Има. Ти ако искаш прави там нещо, освети го, долу го направи като стай. Добре. Чек само да копа тук, че има и токарим. Окей, май не събрах целия, който не. Тук има някакви водопади. Още тайра. Имаме 11 айрона. Чай, че се претеках. Аз с мен имам още тайра. Чай. Нагоре дали имаш още пещера? Окей, аз ставих тук предметите, които трябва да един чест. Ако искаш мога по-късно да направим и на Call of Duty някакъв епизод, ча? Може. Намерих още. Тук има много такова. Въглени, ама чувам някакви паяци, май. В принцип, обаче беше хубаво да си го направя по земята. Какво викаш? Беше хубаво идеята да си го направя под земята. Да, под земята и
Няма и кой ни атакува. В принцип в затъмнени помещения могат да се спамват, но ние всяко има. Абе, тази пещера бе, големичка. Тук има. О, ще долу. Къде беше изхода, бе? Аз слагам още 14 айрон, знаеш. Добре. И 20. И аз събрах 20 такива служи. Абе, ти какво правиш, бе? Тук отдолу още едно подземие, като мазеди. Ма що го правиш така? Що не го направи... така на един камък по-това? Не знам, бе така и ще го направя с стълба. Ама ти стълби имаш ли сам? Имам. Добре. Аре, аз ще ходя на това малко стълба. Аз също ще направя стъкла. Добре. После на Call of Duty ще играем Domination. Чай, че... Ало? Тук съм. Окей. Ще го разцепя с още две. Преди препочвам с това. Сега тук горе ще слагаме стъкла. Къв съм тук.
Абе, как се правеше врата от пръчки, а? Към често, сега ще видим след малко само че го разширя пред това ще дълго. Ето е. Как да има... Ама Иля не прави го такова... Долу подземето го прави... Такова отсека да е еднакво, а не... Ма аз така правя. Не имам предвид, че ти копаш от тук, копаш от там и то става някакво криво. Не бе, аз така горе го бех направил, защото там като помещение един вид да има в тия ви. Виж ето как съм направил, сега ще иска, че стълба само да разширя още един път напред и край. Знаеш какво става, брат? О, тук. Екстра, тук направо си виждам на щеричка. Лава! Пай се малко. Аз ти казах, че го биеш, бе! Запуши! Ха. Чай да разгледаме. Бат! Ами виж тая майран, бая. Да. О, аз викам това го затваряме тук, а? Лавата ли? Ааа. Леко да не паднеш. Не. Че аз ще ти направя пътя от тук. Добре, че изпълням там. И манах, аз нямам такова. Ме ми се щупи. Имаш и такова камен на скир. Имам, да, ама е много накрая, може и да не издържи, ама не ще издържи. Но го вземе какво. Бразък. Аре, се махам. Знаеш какво ще направим? Това, че го запушим. Чакай, тук да има стъкло, стой. Я? Да идва светлина от тук. Да, върно. Ето го затвори. Да, сега ще... Така. Просто тук може да си го заведем нещо, ама... Аре, имаш достатъчно стълби, бе. Да. Че даже така лично. Аз викам си направим легло, а? Да, ма като намериме... Лунки, да. Тук има много разни скелети и такива. Те ще изчупат вратата. Ева го виж, ева. Да, зон. Я чакам един меч, ако мога го тъкнем. Щупи. Убий го, по. Ще всеки случай направих един меч, чето ще го друг чест. Че да се направя с едното утре. То.
на това. На Call of Duty с... Какво пак ли ще е такова, пак ще си коментираме нещо? Не ми да. То ще коментирам самия геймплей, някакви неща. Добре. Ако ще интересно е, субскрайбърите сега ще имаш ни гледат. Добре, аре, че това много дълго ще стане, ако искаш да го спираме неща. Добре, аре. Я, тук ще правиме... Трети епизод по-късно нас. Да, Айде. трети епизод, сигурно утре ще го качим.